If I feel that I could be certain, then I would say the things I want to say to. Газ, газ, газ! Нали те бяхме сложили на пост? Съжалявам, тате. От създателите на Миньоните и Сами вкъщи. Моят театър преживява трудни времена. Затова правя какво? Духваш? Конкурс за звезди! Помисли си, съседът ти, продавачът в магазина, това пиле, ето там. Истински таланти от реалния живот. Норман, моля те обясни им, че съм страхотна певица. О, да, беше страшна скъпа. Впрочем, мивката в банята пак е запушена. Идвам да победя. Наградата е моя. Всеки в този град има шанс да стане звезда. Oh my gosh. Look at her butt. Добре ли си? О, да, супер, благодаря. Und du? People say, yo, Humpty, you're really funny looking. Darling, stay with me. Леле! Тази Коледа. Това шоу няма да спаси театъра. Време е да продължиш напред. Знаеш колко много значи за нас. Не просто да пееш, трябва да покажеш огън und страст. Огънят много отдавна е угаснал. Виж каква невероятна изненада. I am lost, I am vain. Тате, не искам да съм в бандата ти, искам да съм певец. Как можа да ми се падне син като теб? Тате, чакай, ще те измъкна, обещавам. Имам нужда от уроци по пиано. Да, беше много зле. Повратна точка в нашия живот. Ще избием рибата, йо! Я! Хубавото на това да стигнеш дъното е, че не ти остава друг път, освен нагоре! Елайс Пей. Магазинът затваря след 15 минути. Дамата на сектор плодове, бяхте страхотна. 23 декември на 2D и 3D.